Здравствуйте, Моряцы, несколько сцена Dotsing чемпионат. I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Корес ми на синия вирт. Много хора има. Голяма лудница днес. Ще поскачаме. Днеска се надяваме, че няма да напълна гащите. Предния път, не знам, трябва да сте гледали клипа. Ако не сте го гледали, ще ви скочи отгоре. Предния път скачах малко по-низкото, днеска ще скачам от малко по-високото. Между другото направих вече 2-3 скока. Добре се получи. Еми, останете до края на това видео. Ударете по един лайк, не забравяйте. И продължаваме с скоците. Днеска няма да има 2 метра, направо почваме. Ти колко метра е? Да вада ли рулетката като друмер? Не, много е сега да пада на скалите, нищо друго не може да стане. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a kid. Тук дълбоко ли е? Тук ли е? Не мога да повярвам. Аз скочал тука. И по-лесно за слиза. Много е отрубата тук. Супер е. Почти го започнахме. Хе-хе, много яко. Бая високо, много ми се струва високо, не знам. Не знам, а много високо ми се струва. Браво! Браво! Тука! Тука! Ева! Ева тата! Тука! You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep them out your face, no way, you don't want it. Yeah. Don't try to drain my energy. The enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight. Ето, викете лайфстайл, в момента ще прави скокът на живота си. Моля те, бъди перфектен. Ние сега от тук ли трябва да слезем? Да. Майко... Те ли беше? Да, да, да. Моля ли да правите от домашни? Тук е час, бай, да, тук е час!
Siamo qua.